И бях пил предната нощ много, нали, и сутринта се събудих и се гледам целия в кръв и викам, сигурно някой ми е откраднал нещо и съм го бил, нали, човека. Обаче усетих, че някаква болка и си бръкнах в гърба, около 5 санта ми влезе пръста в гърба, някой ми беше продупчил с брадва или с нещо, не мога да разбера. И бях целия в кръв, в собствената си кръв в леглото, нали. Накарах дъщеря ми да изпере чершафи, нали, и влязах в банята и се съблях чисто гол, нали, се къпя, нали. Понякога се къпя изгащи, но предимно чисто гол. И в този момент чух някакъв шум. А пък не можеше да е доведената ми дъщеря, защото я бях наказал. Реших да не я бия повече, я бях наказал, нали. Това е част от пътя, нали, човек да спре с агресията. Бях и забранил 10 дена да ака за наказание, че не искаше да ги пере чорапите, че били много мръсни. И нямаше как да тя, защото това вече беше 9-ти ден и на нея вече и беше лошо. И си лежеше в стаята, нали, и плачеше. А това дойде от долния етаж. И аз бях сигурен, че това е крадец, който е влязъл да му ограби. И въпреки, че исках повече да не се занимавам с агресия, разбирате, все пак това надделяване и това усещане да отмъстиш за кражбата, и слязах да видя и го видях как излиза от къщи с телевизор. С моя телевизор. И го гоних, взех си брадвата от банята, защото сега си държа винаги в банята брадва, защото може да ми потрябва за нещо. Да си режеш ногти, нещо, ако трябва в гърба да си изтържеш, нали, от мърсотия, ако има кир. Си слагам тело на около брадата и с нея си мия гърба, нали. Махнах телта и тръгнах да го гоня. Той влезе в гората, не знам що за човек, да бяга да отиде в някой ресторант, където, нали, може някой да му помогне нещо. Той влезе в гората и аз го гоних, той се спърна там в едни коленища и аз го хванах тогава и викам сега да го бия или да не го ли бия. Много ми се искаше да не го бия този човек. Даже си реших, че може да ми е приятел в някаква друга ситуация. Ако примерно ми дава пари, може да ми стане приятел. Обаче все пак така агресията надделя и първо реших да го бия само си умруци и го удрях в лицето, в главата и след това обаче ми причерня и почне крайници да труша с брадата, взех и с дръжката го бих в челото, го удрях, гледах да е на по-здраво място, да не се вглъбне нещо. И след това се разплаках, така стоях върху него и плачех и му казах извинявай, не исках да съм груб, обаче той явно не ме чува, защото само кръви и мехурчета му излизаха от устата. И аз си взех телевизора и така ми стана, и мъчно ми стана за човека. Поръси го там с пръст, малко да попие кръвта, нали? И този телевизор ми се стори омърсен телевизор. Нали? Първо моята агресия, второ този човек го е пипал, пък не му знам болести какви има. Той изглеждаше гаден човек по принцип. Нищо, че може да ми бъде приятел, ако примерно ми даде пари. И го взех телевизор, го изхвърлих. Като сквернен беше този телевизор за мен и го изхвърлих. Нали? Прибрах се вкъщи и казах, дъще, акай си. Стига вече с тези простоти, дай да свършим с тези наказания, с тази агресия. Акай си, яш си, пий си, какво ти искаш прави, играй си с електрическите играчки, аз ти прощавам. Там малко далечко е там. Аз съм справил, че къде съм справил съм тук. А ти си оттам. Гледай се, сме спустили какво прилича. Бедена си. Как ти не?